Здравейте хора, аз съм TigerFuck и днес ще играем Терария. Трябва да започнем, обаче не сега, защото стария ми е много по-развит от новия. И да започваме, аз имам готов герой. Добре, ще го кръстя. Терария. И ще го скипна докато заради света. Добре хора, върнах се. И започваме да играем. Честно да ви кажа, аз даже не знам как се играе почти Терария. Но знам главното. Само. Добре, хайде да започваме да цепим дърво. Добре. Днес ще рекордваме около по 13-14 минути. Клиповете няма да са много дълги. И много се надявам да поредицата ви хареса. Ще бъде много интересно. Моля ви да бъдете, да пуснете по някой коментар. И да започнете по-често да гледате новите клипове. През ден, през два може да има нови клипове. Някое време може да се включат Далу в БГ, може да влезе в БГ. Добре, ако сега започвам да стрим къща. Добре, ще се върна след като построя къщата. Добре хора, върнах се. Тази къща ще ми е за начало. Тъпшиван слайм, и тебе трябва да убия. Ооо, лид, супер. Да се посъберем още малко дърво. Така. Започнем да разгледаме Уорлда. Какъв се е спалнал, я да видим сега. Доматино, о, супер чест. Какво? Ого, още един чест. Добре. Супер Magic Mirror. Пошенка, рол. Гранати, един чадър. Не е това, което очаквах, но бива. Да вземем този чест. И да видим другия. Пари. Тамбуркан. Пошенки за хелти. Някаква пръчка. Сериозно. И какво прави това? Тъп слайм. Какво? Какво ти? Уорм? Какво дава? Нищо. Тъпара. О! Какво? Тинор! Там има още. Да, още един чест. Супер махала. Добре, телепорт поушън. И да знаете, играем на Свети Валентин версия.
версията. За първи път ще играя, не знам колко. Според вас дали е готина. Но тази версия успя да се изтегля от... се изтегля просто. Така. О, това е доста чинор. Да го вземем целия. О, то много е. И няма да спра да снимам клипове, докато не победим всички босове. Ще трябва да бием и боса Акула, който за първи път ще го бия. Даже не го знам какъв е. О, там има нещо. Какво е това? Какво? Това е някакво голямо дърво. Какво има в него? Йой. Слизам надолу. Долу да има нещо яко, пътре. Долу. Каквото и да намерим. О, това дърво се чупи с кирка. What? Колко ти... Колко много бавна кирка. Скоро ще се направя още по-добра. И няма да е толкова скучно. Много бавна тая кирка е. Трябва да се развиваме. Колко събрахме? 88 чин. Alright. What is this? Go. Пръчка някой листо. О, супер бе! Какво? Ти, окей. Окей. Това нещо доста странно. Ще взема и тази врата. Да погледнем какво има още надолу. Да погледнем продължава надолу, бе. О. И гати дървото. Лайф кристал. Това прави ли нещо? Добре. Тук има някакъв тъп слайм. Айс слайм. Добре, пишете в коментарите как... за какво се използва това. Защото не съм сигурен. Окей. Май събрахме доста глупости. Повече неща сигурно даже не са полезни. Окей. Се върна спална. Къде е къщата? Ето. Добре, да видим какво нещо мога да направя. Какво? What? Какво? What? Въдица. Окей. This is... Това е много странно. Тази игра е много шанта, бе. И летящи очи. Нещо друго. О, за малко, бе. Трябва да съберем малко камък. Добре, хора, ние май записваме около 10 минути. Скоро ще трябва да приключа клипа. Добре, но
но не забравяйте да харесате моята поредица. То ще има още много клипове. Би трябвало вече да мога би трябвало да вече да ми стигне да се направи една печка. Става. Много. Печка, супер. Я го му правя с нея. Тимбар. Окей. 28. Какво? Ликт бар. 4. Окей. Какво? Терариум. What? Тази игра може да ми побърка. Откъде има Майранас? Alright. Енвил, Iron Енвил. Тук майче може да се... О, what? Какви са тези неща, бе? Окей. Ликорд. Добре да се направим част от броните. Да се направим най-важно. Това е един честплейт. Точно. Това имам точно. Окей. Зомби. Окей. Барикадирахме се. Да поставим тези честове тук. И да поставим всички ненужни букуци. Това. Граначите ще поставим също. Чадър. Клейблок. Някой Swiftness. Че да сменим тази врата с новата вратичка. Тази врата е по-готина. Добре, пръчката, листото. И не забравяйте да ми пишете за какво използват тези. Защото случайно ги намерих. Сега ще го ставя в честа. Ще го ставя долу. Старт и не е долу. Пръчката. Това знам за какво е. Бурканите. Телепорт Potion. За какво? Даже не знам за какво е. Тук ще оставя видите. Тъпа батерия. Това ще изглежда. Добре, хора. Дано ви е харесал клипа. Не забравяйте, че има и още епизоди. Не забравяйте да се абонирате, да харесвате. Аз бях Tiger Fuck и чао.